Днеска ще цъкам Форсбор, стигнал съм до камените, абонирайте се, харесайте и споделете с приятели. Така, сега да видим какво става тук. Добре, имам кирка. Имам кожа, имам не знам си какво, имам и още нещо. Така че, сега да видим какво имаме в инвентара. Добре, имам всякакви неща, окей. Значи бягаме, кой го даваш? Аз това го знам. Аз сериозно някаква челги има тука, бе. Аз не знаех, че има чалги. В не знам кое, брат. Сега. Тъй. Я да видим тук какво станало. Пържулата е готова, ама какво да се прави? Чакай. Вземаме тази пържула. Слагаме тук. И става за ядене вече. Тъй. Камъняци. Сега ще трябва да се бием. Тъй. Така, някакви неща имам тук. Някой прави дрифтове, брат. Дрифт. Не се съсредоточава в самата игра. Трябва да коментирам и другите неща около мене. Какво се случва? Защото съм един балканец. Тъй. Това го изтриваме, защото не знам за какво е и въобще не ме интересува за какво е. Това ни трябва, така че ето и няма го изтриваме, защото ни трябва. Тъй. Някакви неща си имам, абсолютно всяко нещо. Защо не мога, бе? Искам го взема. Не. Аз съм го взел. Добре. Честито, имам диаманти. Браво на мен. Ако ми трябват, ще ги взема. За нещо. Така че, правим тъй. Слагаме той. Тъй. Тая кирка я взимам, защото съм много добър файтър. С тая кирка. Мазен файтър викат. Мазен бияч, брат. Аз съм един мазен бияч. Тъй. Това го слагаме тук, това го взимаме, защото морковите са наши. Те са наши хора, морковите. Значи сега взимаме някакви ягоди, някакви такива хапваме и пиеме и отиваме да се биеме. Хапваме, пиеме, отиваме се биеме. Тъй, сега да отидем къде да се бием. Тук ще, защото съм най-добър. Просто съм мазен файтър. Стига съм. Колко пъти го повторих, бе, брат? Добре, ще кажа колко пъти съм повторил мазен чуган. Добре. Елате тук при батко, да ми пейте сладко. Чакай, бе, не се би сега. Аз не исках да се бия в момента, ма. Чакайте малко. Не е нужно битка, трябва и в спокойствие. Къде си, батко? Къде си, батко? Да ти пеем сладко. Чакай, аз помисля, че ги бия с ръце, брат. Тъй. Така. Бихме ги. Имаме още цяла армия, ама както и да е. Добре. Диамантите ми трябват. Това няма да ми трябва, ама пак ще ми трябва, защото съм... бе, това за какво е?
Тук не. Мога да използвам. Да ти се не види как не мога да използвам. Добре. Не ме гоне тебе, аз съм един. Опа, чакай да взема това. Аре, бегай, бегай, аз не те искам. Ай, сега е гигант, който не мога да го пребием, както винаги. Ще ми удари една и съм заспал. Тъй. Ще ми удари една и вече заспям път. Така, тебе те взимам. Не бе, бате, аз съм тук само да взема диамантите и се бегам. Моля тебе, батко, не ме би. Аз съм един мазен. Аз съм един мазен бягащ човек. Добре, стига бе. Вземаме тези дърва, ставаме дървар, брат. Вместо да бием чудовища, ставам дървар. Тъй. Чакай, как да си кръстя името ми интересно. Едва не съм го отварял. Е перфектно, че не съм го отварял, бе. Ехе, това ми трябва, това не ми трябва. Това задължително ми трябва. Тъй. Така. Я да отидем до новия хем да го видим как са хората, добре ли са тия хора, бе. Като оня. Даже ще отидем до новия хем и ще почна да прося. По 1 евро. Не бе, по 32 евро, бе, и по 1 евро. Това па за... това... Аз ще забравих за това, бе. О, и опаташ ли ще ми дадеш, бе? Перфектно. Перфектно. 3 празни бутилки. Нямаш проблеми, бе. Няма проблеми. Защо ми искаш 3 празни бутилки? Имам всичко. Абсолютно всичко. Тей. Ти какво искаш? 10... да убия 10 врага. Къде си, батко? Къде си, батко? Да ти е сладко. Умирам. Чакай сега. Първо, ти какво искаш? Какво искаш, моята? Дей. Ти какво искаш? Едно имаш. Добре. Отиваме до къщата да ги направим тези квестове и се прибираме у нас. Но страшни изречения правя. Просто страшен съм, брат. Страшни изречения.
Абе, страшни изречения правя, така че няма. Тъй, какво да направим? Сега отивам, пия едни мазни бутилки и съм готов. Това ми трябва. Добре. Точно 3 ми трябват. Направо се напихме, брат. Тъй. Точно 3. Празни бутилки. Я да видим какво имаме по съндъците. Точно 2 ми трябват. Направих ли ги, бе? Я пъти. Дядо Попе, какво искаш, дядо Попе? Разбирам, че го искаш, ама ето, заповядай. Чакай сега. Имам... Ехе. Добре, това го взимам задължително. Това с какво мога да направя? Това мога да направя... Добре. Това правя поне 2, защото ще трябва да се бием, брат. Той ще ми е за това. За битката срещу най-силното, най-гадното и червено мазната потия. Добре, казах глупост, ама както и да е. И срещу най-силния бос, който трябва да е в Один, брат. Затова тръгваме на тук. Отивам, спирам ги и приключваме. Тъй. Дядо... чакай, бе, ти си един и същ дядо Попе. Дай тук мазните пари. Тъй. Заповядайте, госпожо. Трябва... Добре. Сега да видим какво иска търговец. Търговец! Какво искаш? Ехе. Това е силно оръжие, което много силно. По-силно е от това. Ако те ги направя втори левел, значи ще мога да се ги бия. Ще мога да ги бия, брат. Ще ги бием. Това ще е за днеска. Чай първо, преди да кажем, че е за днеска, ще отворим това. Чай, ще отворим какво става вътре. Тъй.